Ти ме виждаш, нали? Аз не съм малък мъж. Представи си аз да загубя контрол. И ти ако гърмиш на мен, ще марш ми откачи глава. Точно за това ти говоря, нали? Ако си една жена, която е в пъти по-малка, нали, която е много по-нежна, някой такъв да ти крещи, не е много. В които и жените имат агресия към мъжете по някакъв начин, за това не се говори, но някакси са и те тормозят мъжете, дори физически. Така е, да. Много често. Понеже преди, в момента не толкова много, говорих много с мъже и жени, които имаха проблеми във връзките си. С повечето жени, нали, честно казвам, на аудиторията ми е повече жени, отколкото мъже. Но има много такива случаи, където жените прекрачват тази граница. Нали, границата, където тук сме в нормални отношения, говорим си напълно нормално. Тук вече се караме, бием се и така нататък, което е прекалено. Нали, не осъзнават какво може да се случи. Според мен за това се случва това нещо. Защото един мъж, колкото и да е потиснат, колкото и да е спокоен, може да превърти. Това не е добра идея, да удреш мъж и така нататък. Не смятам, че е добра идея. Ти ме виждаш, нали? Аз не съм малък мъж. Представи си аз да загубя контрол. И ти ако гърмиш на мен, ще марш ми откачи глава. Точно за това ти говоря, нали? Ако си една жена, която е в пъти по-малка, нали, която е много по-нежна, някой такъв да ти крещи, не е много. В които и жените имат агресия към мъжете по някакъв начин, за това не се говори, но някакси са и те тормозят мъжете, дори физически. Така е, да. Много често. Понеже преди, в момента не толкова много, говорих много с мъже и жени, които имаха проблеми във връзките си. С повечето жени, нали, честно казвам, на аудиторията ми е повече жени, отколкото мъже. Но има много такива случаи, където жените прекрачват тази граница. Нали, границата, където тук сме в нормални отношения, говорим си напълно нормално. Тук вече се караме, бием се и така нататък, което е прекалено. Нали, не осъзнават какво може да се случи. Според мен за това се случва това нещо. Защото един мъж, колкото и да е потиснат, колкото и да е спокоен, може да превърти. Това не е добра идея, да удреш мъж и така нататък. Не смятам, че е добра идея.